السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес състоянието на съвета се промени и с много бързо и с некъсметливи начин за това, че няколко групи от мусулманите правят така. И главите на държавите на мусулманите, които имат властта, те не разбират, че онези хора, които са против исляма и сили, и те искат да ги унищожават. По името на исляма и по името на джихад, тези жестоки, които те вършат, те нямат никаква връзка с учението на исляма. И така, тези власти и държави, които са жестоки със своите хора, народи, те също нямат връзка с учението на исляма. Те вършат против учението на исляма. Къде пише в исляма да убиете на невинните хора? И те не само това по името на исляма правят така. Убиват на немусулманите, но повече от това, те също убиват на мусулманите. И те властите с жени, деца и стари хора, всички те ги убиват. Силата на мусулманите ослабва. И тези сили, които са против исляма, те искат това, че мусулманските държави никога да са много, да има сила или да има развитие в бизнес или да имат мир, никога да не става така. И президенти на мусулманските държави и техните ходжи нито не разбират учението на исляма и нито искат да разбират учението на исляма. Онзи, който е изпратен в нашето време, имам, те не слушат на него, който е изпратен от Бога, на когото самия Бог, като той е обещал и като приказанието на пророк саллалаху алейхи ва саллям,
за истинското учение на исляма да разпространява чрез него. И в резултат какво гледаме? Както преди ви казах, че ислям, което е за мир и за справедливост, най-повече той съобщава тези неща, които доказва на мусулманските държави, че мир и справедливостта, че това е най-първата работа на мусулманските държави. Същите тези държави не искат мир и справедливост. Всяка мусулманска държава, която раздор ние гледаме, и онези хора, които искат сам да използват това състояние, това е за това, че властите те не искат да помагат на народа си, те искат само себе си да има полза за тях. Мусулман убива на мусулманин, те нямат сила, търпение, и властите също нямат търпение. В Турция, който гледаме раздор в предишните дни, че наистина този раздор не беше от учението на исляма, но в резултат, ако държавата каквото, която върши, това също е жестокост. Колкото са против политика, дали те участваха или не, срещу тях държавата сега върши жестокостта. Те гледаха, че в резултат, че хората стават против тях и бързо или след няколко време, но ако с жесток, така ще продължи, че ще има резултат от това. И чрез този резултат ще използват онези сили, които са против исляма, и те помагат на тях. Големите сили, те продават своите оръжия и те са милостиви с двете страни, Ирак, Либия и в Сирия. Гледайки всички тези неща, но мусулманските власти не разбират. Ако не искат да четат на Корана и да знаят, и не искат да мусулманин, но с разума да мислят, че да вървят мислейки и разбирайки нещата, да гледат, че раздор в мусулманите или който няма мит в техната власт, кой има полза от това? Но те не разбират. Затова тези мусулманските мусулмани през тези дни много трябва да се молите. Нека Аллах да им даде разум. Амин. И много другите организации от тези западни държави да убиват на невинните хора. Те вършейки най-жестоко нещо обвиняват на исляма. Това не е далеч това, че онези хора, които искат да обвиняват на мусулманите, тези сили, които са против исляма, те да вършат такива неща в тези държави, чрез които хора да обвиняват на исляма, отпетняват на исляма и по името на помощ да пазят на света от тероризма, да имат сили в тези държави, да имат начин ако те ще знаят учението на исляма, те трябва да знаят, че няма ислямско учение да убиват на невинните хора,
да на летищата, на гарата, на пътуващите хора, на деца, на жени, на стари хора и на болни хора да убиват. Отивайки в църквите да убиват на отеца пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Когато той изпратил войска, той е казал на тях, че да не убиват на жените, децата и старите хора и главите на религиозните глави да не ги убиват. И онзи човек, който не става против на мусулманите и не става част от войната, да не дадат вреда над него. Убиването е далече. Това не е учението на Корана. Нито пророк саллаллаху алейхи ва саллям е учил така. Нито неговите последователи и халифи ръзвануллаху алейхим, те правиха така. Бог е нарекал на нашата религия ислям. И това име е против тероризма и жестокостта. И това дава съобщението на мир. Ислям означава мир, да живеете в мира и да разпространявате мир. И така Бог в Корана казва: и Бог да ги вика към къщата на мира, че един истинския вярващ, който се моли, той иска милостта на Бога, но онези, които са жестоки хора, те нито вярват в Корана, нито подчиняват на Корана, не се спазват молитвите. Те направиха нова религия, нова шария. Въпреки това, когато един мусулманин, истинския вярващ, вярва, той вярва в мира и се моли, тогава той се пази от раздора, разногласие и жестокости. Бог казва, че молитвата се пази от лошития и греховете. Ислям казва да поздравете на един на друг с мир. Това ислам не е само за мусулманите. И в Пакистан в днешното време в държавния закон ходжите казаха, те забраняват да казват салам, че само онези, които казват, че са мусулмани, те могат да казват салам на другите. Ахмадите не могат. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в неговото време на всичките казваха салам, поздравяха без разлика. Тези хубави атрибути, които разказах за исляма, те са за мира. Разказах няколко накратко. Ако ще тълкуваме тези неща широко, ако ще вземаме една точка от исляма, тогава ислям показва, че това е религията на мир, а не е религията на тероризма. Ако искаме да победим сърцата на хората, ако искаме да разпространяваме исляма в света, тогава само чрез красивото учение на исляма, а не с тероризма и не с тези ходжи, които така казват. Но само онзи може да покази този път на когото, който е имама на това време. Той може да бъде справедлив на когото Бог е изпратил той да бъде справедлив. Той е хакам и адъл. Истинското учение на исляма той само да разпространява, на когото Бог е дал това място така да върши. Ние Ахмади сме късметливи, че ние
вярваме в имама на времето, който обещания Масия и Махди. И не участваме в тези жестоки на света. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място казва, че ислям дава с две начини своето учение. Едно правата на хората и правата на Бога. Правото на Бога е, че да подчинява на Него, и правата на човека, че да бъде милостив с хората. Това не е добър начин. Че само, че някой е против, не вярва в исляма, да дават болка на него. Милостта с хората е друго, и ако някой не вярва в исляма, то е друго нещо. Онези мусулмани, които не разбират учението на джихада, те позволяват да вземат парите на невярващите. Той каза, че за мен също те дават фетва, че да вземете техните пари. Този фетва не ахмадите ходжи казват също в днешното време за ахмадите. Той каза, че хората дадоха фетва, че вземете, убирайте техния имот. Каза, че до тук те дават фетва, че да вземат техните съпрузи. Но ислям забранява такова лошо учение. Това е, ислям е най-хубава религия. Може да дадем пример така, като една градина, че да като баща иска е добър, той иска, че неговите деца да бъдат добри. Той не иска, че деца да се карат помежду си. Ислям също, където иска, че няма равенство с Бога, там също иска, че хората да имат между тях обич и да станат единни. Затова това е учението на исляма, че вярвайки в това учение, мусулманите могат да имат уважение и властта в света, че да дадат правото на Бога и да помагат един на друг, да разпространяват мира в света, в хората. Дали някой вярва в каквата е религия, да не убиват на невинните хора, да разпространяват учението на исляма за мира, и така хората да идват в стъпките на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и на Бога. И убивайки себе си или с жестоките, да не стане така, че Бог да е ядосан от тях, да вършат така, че Бог да се радва от тях. И разсъдъците на исляма да станат за мира, а да не вършат жестоки, и така хора, които обвиняват на исляма и атакуват исляма, да дадем възможностите да вършат още повече. Ако те няма да спират, тогава трябва да помнят, че чрез материалните неща никога няма да могат да разпространяват исляма в света. Ние ахмади също трябва да помним, че всяка атака, която е по името на исляма, онези хора, които не са добри мусулмани, така вършат, ние трябва повече да мислим, че как да изпълняваме нашите задължения. И всяка такава стъпка, чрез която те опетняват името на исляма, след това ние трябва да казваме на хората, че моята религия, основата на моята религия е за мира. Ако подчиняват който исляма, ако някой върши такава работа, чрез която разрушава мира, тогава онзи човек или групата, те само вършат за своята полза. Учението на исляма няма тези неща никаква връзка.
Това не е позволено от исляма. Задължението е на онези хора, които вършат такива неща, а не на исляма, а не на учението на исляма. Това е благословите на Бога, че нашия джамат Ахмадия, когато те опитват във всяка държава, и сега с благословите на Бога чрез медиите, и тези неща действат на сърцата. Хората, които пишат, те сами пишат. Във Франция, които убиваха на отеца с много лош и жесток начин, някой писал, че това дело се обръща нашето внимание към това, че сега е започнало религиозна война, но той също пише, че това не е истина. Те, използвайки името на религия, това е войната, на които само искат полза от това. И той също поп е казал, че наистина това е международна война, което сега стана такава война, но тази война не е религиозна война. Но тази война е за себе си, на онези, на които искат своя полза от тази война. Защото никаква религия не дава, не казва учението за жестока. Те така казват на своите хора, но когато тези жестоки неща увеличават, тогава хората стават против. Затова нашите задължения повече увеличават. Че ние да разпространяваме това учението на исляма за мира във всякъде в света. На едната страна е това, но има и такива хора, на които е пристигнало нашето съобщение, но те винаги мислят против това. Някой писал мен, един човек, може би той беше преди мусулманин, че той направил твит с моята снимка, че ислям е религията на мира и пророк саллаллаху алейхи ва саллям е забранил хората да вършат жестоки неща, но от себе си така той подигравайки, написайки това, пише, че това е заповед не е за жените, не е на онези, които изоставиха исляма. Това не е на онези, а не е за онези. Има и такиви, когато гледат, че учението на мира на исляма, когато разпространява Джамат Ахмадия, това действа на хората, те тогава против това учение говорят. И това, което в днешното време с различните начини, с Твит и Фейсбук и с другите неща, те вършат такива неща. И това пристига до хиляди хора. И трябва да гледаме такива хора и да дадем отговор на тях. Това също е нашата работа. Сега е много работа да разпространяваме учението на исляма до качеството на света, но много хора знаят чрез Джамат Ахмадия на исляма в света, но ние не можем да казваме, че ние да бъдем спокойни чрез тази работа. Враждебността в това време, който против на исляма, и също има противни хора, против хора на Ахмади Джамат, с много труд и с сили да работим. Няма съмнение, че ислям
е тази религия, която ще разпространява в света, иншалла. И няма съмнение, че новото живот на исляма ще стане чрез Ахмадия джамаат, иншалла таала. Това Бог е наказал, това така ще стане. Но ние трябва да опитваме и да се молим, че това развитие ние да гледаме в нашия живот и нашите слабости и грехове, да не отдалечава чрез това развитието и за своите грехове и да имаме благословието на Бога. С труд ние трябва да вършим работи и да се молим, както ви казах, че силите, които са против исляма, те също са против, и онези хора, които вървят сред ходжите, те също са против нас. Но ние, изоставяйки всякакъв страх, и ще опитваме мисията на обещания Месия алейхи салам да избъдне. И ще опитваме така да стане. И онези хора, които са журналистите, питат в Европа, те питаха в Суиден също те питаха, че вие, че онези хора, които терористите са против вас, и вие как вие ще вършите своята работа? Аз казах, наистина така е, че хората са против мен и против джамата, но тези неща няма да спират нашата работа. И всякакви има такива неща против, и ти също имаш. И няма въпрос за Ахмади и мусулманин и не мусулманин. Онези хора, които не върви по пътя на тези терористите или не казва да с тях, това има за неговата душа също. Но те са против на Ахмадия джамаат. И всички хора, които са против исляма, те също са против Ахмадия. Ние имаме от двете страни противници. Но един вярващ не дава внимание на тези неща. Той е тафаз със своята вера. Иншалла таала всеки Ахмади така ще остане. Това състояние на света, затова всеки Ахмади да пази от тези лошития и като джамаат да пазим от лошите хора, ние да се молим и също да дадем седека по пътя на Аллах, особено да дадем внимание за това, както ви казах, че състояние става по-лошо. Бог да ги наказва на лошите хора, които опитняват на исляма и по името на исляма вършат тероризма и така опитняват религията на Бога. Нека Бог да ги наказва бързо. И всичките проблеми и да изчезват. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, обръщайки внимание към молитвата на едно място, каза, че на който вратата на молитвата е отворена, за него е отворени вратите на милостта. И каквото ще се молите на Бога, най-повече на Бога е да искате афият от него. Бог обича това хора да искат афият от него. И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, молитвата на това изпитание, което е дошъл, и това изпитание, срещу това изпитание, което не е дошъл още, дава полза. О хората на Бога, вие трябва
да се молите и винаги да се молите. На едно място той каза при Бога няма умиление повече от молитвата. И така пророк саллалаху алейхи ва саллям за садика да се пазим за изпитание, да дадем пари по пътя на Бога на бедните, че садка на всеки мусулманин е задължително. Последователи питали, че ако някой няма нищо, какво той да върши? Той каза, той е да подчинява на учението на исляма, да подчинява законите на исляма, да върши добрини и да пази себе си от лошите и греховете, това ще стане садка от него. Но това не означава, че някой да разбира, че ако някой е дал пари, той да не върши добрини. И ако няма да спира да върши греховете, не е така. Това е благословите на Бога на своите хора, че ако някой е беден, няма пари, тогава той трябва да върши добрини и да пази себе си от греховете, това ще стане садка от него. Иначе, ако не починява някой така, не върши добрини и не пази от греховете, тогава, ако той ще даде пари, няма да има уважение в очите на Бога. Както хората показват да се молят и тези молитви Аллах ги връща на техните лица, така садка също няма да даде файда. Един вярващ се очаква, че когато дава пари по пътя на Бога, се моли, тогава неговата всичките дела той прави така да починява на Бога. Когато такава състояние, така той получава благословите на Бога. И тези неща пазят от изпитанията и проблемите на човека. Зато обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, че чрез садка и дуа изпитанията изчезват. И как да се молим, какво състояние да имаме, той каза. Молитви да бъдат прияти, то е важно, че човек в себе си да има чиста промяна. Ако той не пази от греховете и греши, тогава техните молитви няма да бъдат прияти. Ако бъдейки в границите на Бога, ние трябва да опитваме да се молим, да дадем пари по пътя на Бога и така да получаваме благословите на Бога. Обетания Масия алейхиссалату вассалам на едно място, обръщайки нашето внимание към молитвата, каза, че винаги се моля и вие трябва също да се молите и винаги да се молите, да се спазвате молитвите и искате прошка от Бога. Когато такава състояние ще има, тогава Бог ще ви пази. Ако във всяка къща само един човек ще има такава, чрез него Бог ще пази на другите. Каза, че онези хора, които вярват, Бог се обръща към тях и той ги пази. И така той каза, че Бог никога изостави на своите истински хора. Ако целият свят ще стане неговия враг, тогава никой не може да вреди на него. Бог е всемогъщ и всесилен. И човек с молитвата идва в неговата крила и гледа неговите атрибути и сили. Тогава няма да дойде никога унижение на него. Помнете, че Бог е всемогъщ и всесилен. Няма никой друг като него. Той има власт на своите заповеди. С истинско сърце се молете и дайте това учение казвате учение на всичките роднини. С всичките си усилия, ако някой върви към Бога, няма да има вреда за него никога.
вреда идва чрез греховете. Затова, бъдейки истинските вярващи, трябва да се наведем пред Бога и да се молим на Него. Той да поправи всичките изпитания и да даде наказание на враговете. Враговете срещу исляма, всяка атака и да ги връща срещу тях. Бог в Корана на нас каза няколко молитви, трябва да ги четем и разбирайки трябва да ги рецитираме. Обещание Масия алейхиссалату вассалам за молитвите в Корана каза на нас тази точка, че тези молитви, които Бог е учил в Корана, те са за това, че един вярващ, когато и с истинско се моли, Бог приема тези молитви. Да изчезват изпитанията, да бъдем пазени от грехови и проблеми. Ние трябва да четем тези молитви от Корана. В Корана една молитва ни учи, което ние учим в молитвата. И обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че ние много пъти трябва да четем тази молитва. О нашия Бог, дай най-хубави неща в този живот и в следващия живот и да ни пази от наказанието на огъня. Обещание Масия алейхиссалату вассалам каза тази молитва, че човек за своето тяло иска две неща, че живота в този свят и тези изпитания и проблеми да нямат в неговия живот. И второ, че болести за духовността, чрез които той да отдалечава от Бога, те да бъдат изчезнати от него. Добрина за този свят е това, че добрина за този живот, че с тялото и с духовността от всичките проблеми и от греховете, от унижението да бъде пазен в ахират хасана, който е в следващия живот. То е също от този живот, е плод от този живот. Ако той получава хасана в този живот, тогава това ще покаже това хасана в следващия живот. И каза, да Бог да ни пази от наказанието на огня, не само този огън, който ще има в следващия живот. В света има различните огъни, проблеми, страхове и с роднините има проблеми. Всичките участват в това. Един вярващ се моли, че нашия Бог пази ни всякакъв огън. И стъпките да бъдат твърди, когато има изпитания и проблеми. Стъпки да бъдат твърди срещу враговете. Бог ни учил молитвата. Една молитва е о нашия Бог да ни прощави на нас нашите грехове и потвърди нашите стъпки и срещу невярващите помага на нас. Обещание Масия алейхиссалату вассалам казва за това. Това е ясно, че ако Бог нямаше да прощава греховете, тогава той нямаше да учи такава молитва. И в Коран пише друга молитва. О моя Бог, от всички добрини, каквото ще дадеш на мен, аз искам тази добрина. Трябва да се молим същата молитва. Има и много молитви в Корана, чрез които ние може да получаваме благословите на Бога. Трябва да ги рецитираме. Както ви казах, че обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че Бог в Корана учи тези молитви за това, че човек с истинското сърце да търси тези неща от Бога, тогава Бог приема тези молитви. И така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям се молил, обещание Масия саллаллаху алейхи ва саллям се молил,
обещания Масия една молитва има от него. Той каза, че Бог откровил тази молитва на мен, че каза, че в моето сърце Бог е сложил, че това е Исме Азам, тази молитва, която ще чете, Бог ще го пази всичките изпитания и проблеми. Бог на джамата, колективното и индивидуално, да пази от всякакви лошития и да наказва на противниците, да даде разум на мусулманите, да слушат гласът на онзи, който е дошъл по името на Бога, ставайки единни, да разпространяват красиво и истинското учение на исляма в света. След има 3 джаназе: Мукаррам Иван Барнонс Белис от Белис, беше 49 годишен, той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В Белис джамаато беше първите ахмади, сега беше секретар за проповед таблиг. 2014 година той участвал в годишно събрание в ЮК. Много праведен ахмади и много силен ахмади беше. Въпреки че той стана преди няколко време, но такава преданността и връзка имаше той с джамата, че може би старите ахмади нямат такава сила. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и нека Бог да даде такива хора на джамата. Второ джаназе Сайед Насър Сайеден в Равва, Насър Файр Институт, той беше главен. 23 юли в Исламабад той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Имаше сърдечен удар, затова той почина. Неговата баба, пишейки писмо на обещания Масия салам, прави бейт, но другите хора не станаха ахмади. Сайед Насър Сайеден, Надър Сайеден, 1982 година той самия читайки стана ахмади и след това той стана в Карачи. 89 година дойде в Исламабад. Худамул Ахмадия в различните места той е послужил на джамата. Мотмед зила хидмате халк, на различни места той помага. Инчарж райтер форум Исламабад той служил. 99 година той е дошъл в преселен в Равва и така той дал своя живот на религията. Маджлис Худамул Ахмадия. Насир Fire and Rescue Service, като той беше главен за това. И Таракай Спортс комплекс той беше главен. Маршал артс джудо карате той беше известен в света и международните той беше известен като маршал артс в Пакистан. Като член на Пакистан той представи Пакистан в различни места. В Равва той също на младите момчета и децата учил маршал артс. Имаше много силна връзка с халиф, с преданността. Той служише много скромен човек. Винаги той имаше този атрибут, че той винаги усмихваше,
колкото той беше болен, колкото проблем той имаше, но винаги той усмихваше. Нека така Бог да служи, че така да прави с него, че той да усмихва там в следващия живот и в неговите деца. Той беше муси и в Рава погребиха, изостави жена и родители, 3 дъщери и 3 момчета изостави. Едно момче сега наизуст учи Корана. Нека Бог да увеличава неговото място в рая. Трето джаназе господин Насир Ахмед Аяз, който е президент в Ню Йорк, Америка. 3 юли той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 23 май 47 година се ражда в Танзания и 77 година в Ню Йорк приселил. Така участва в работата на джамата. Секретар Мал 35 години той стана и така и президент 35 години в Ню Йорк в различните намаз центрове. Той отиваше с мисионер там и винаги участваше жетва за пари с имейл и писмата. Той казваше на хората да участва в тази програма и служише на джама с много добър начин. На младите той учеше тези неща. Президент, те не готвят втора линия, но той готвеше младите момчета да служат на джамата също. И там в джамия в центъра на младите момчета и на момичета да идват в центъра. Той е правил система за игрите и за другите програми. Те да имат връзка с да не вършат, да отиват на лошите места, да отиват в джамия. Клас за мъже и за жените имаше, но всяка, което с името на Tahir Academy върви сега. Humanity First New York, той беше директор. Той много служи в това. Всяка работа, той вършеше всяка работа, въпреки че той беше президент, но ако имаше нужда да пречистят центъра, той самия чистеше център. Той винаги се молеше, той беше муси в Макбара Мусиян там. Неговата жена и има една дъщеря, Асма Хаят. Нека Бог да прощава на него и да уличава неговото място. Четвъртия халиф на едно място каза на него, че в Америка вие сте един пример като президент. Винаги така да станете и като вас да имат още повече президенти. 35 години той е служил като президент тук в джамата. Амир Сахиб Америка и Наиб Амир Америка писаха, че с преданност той служеше и за работата на той участваше повече от другите и бъдейки с другите, като един работник, той вършеше своята работа, не като офисер. Нека Аллах да увеличава всичките места и да ги прощава. След намаз, както ви казах, че намаз джаназа ще има. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله